Добър вечер и със спортните новини от мен, Илиан Койчев. Стартираме с футбол от морската ни столица. Варненският Черноморе съобщи на официалната си страница, че от сряда стартира предварителната продажба на пропуски за предстоящия двубой от 21-я кръг на първа професионална лига срещу отбора на ЦСКА София. Поради очаквания голям интерес към първия пролетен кръг на първа професионална лига между отборите на Черноморе и ЦСКА, ръководството на Варненския клуб пуска предварителна продажба на билети. От сряда 13 февруари до петък 15 пропуските ще се продават от 10 до 17 часа в офисите на администрацията на стадион Тича. В деня на матча 16 февруари билети ще могат да бъдат закупени от 12 часа от касите на клубното съоръжение на Варенци. Цената на един билет е 6 лева. Срещата от 21-я кръг между Черноморе и ЦСКА е на 16-ти събота от 15 часа на стадион Тича във Варна. Интересна новина пък долетя именно от лагера на армейците. На официална пресконференция днес в столицата ЦСКА представи новия си старши треньор Любослав Пенев, който заменя Нестор Елмаестро. Изпълнителният директор на ЦСКА Пламен Марков връчи на Любослав Пенев фланелка с номер 32, което символизира мечтаната 32-ра червена титла. Какво е наложило смяната на досегашния наставник на тима Нестор Елмаестро? Причината за промяната в спортно-техническия щаб е липсата на достатъчно добри резултати, които да удовлетворяват и ръководството, и всички фенове. Любослав Пенев подписа договор с ЦСКА за година и половина, а ето какво го е накарало да се завърне за трети път начело на най-титулувания български клуб. Моя любим отбор и това е ЦСКА. Решението го взех много бързо, но искам да завърша отговор с това, че аз съм чел нас. Аз не идвам на гост, аз съм чел нас. В момента ЦСКА заема второто място във временното класиране, като изостава на 6 точки от лидера Лудогорец. Но едно нещо искам да кажа и да стане ясно на всички, които обичат, подкрепят ЦСКА и също така на тези, които ще играят на терена. Разбира се, всичко започва от нас, треньорите. Трябва да знаят в какъв клуб се намират. Пред ЦСКА винаги стои една единствена цел. Да бъде на върха, да е на първо място, да бъде шампион. И да бъде силен отбор, с който всички останали да се съобразяват. На какво ще заложи Любо Пенев начело на ЦСКА? Ред, дисциплина и организация. Това е базата, на която ще стъпим, както съм работил винаги. В щаба на Пенев влизат Пабло Караско, Даниел Моралеш и Добри Митов. Утре ЦСКА ще играе контрола с Етър Велико Търново на стадион Българска армия, а на 16 февруари ще стартира пролетния дял от шампионата с гостуване на Черноморе. Волейбол. В залата на първа езикова гимназия варенският Перун загуби с 0 на 3 от Раковски Димитровград в среща от 10-я кръг на Националната лига при жените. В отделните части възпитаничките на Пламен Николов отстъпиха с 12 на 25, 24 на 26 и 14 на 25. Още волейбол с репортаж от вечното дерби между Левски и ЦСКА в мъжката Суперлига. Левски се възползва по най-добрия начин от фактора домакинство срещу ЦСКА и се наложи с 3 на 1 от съперника в матч игран в столичната зала Универсиада. Така сините взеха реванш от червените за загубата си през първия полусезон, когато отстъпиха със същия резултат. Интригата в двубоя се заформи още в началните минути, като първият гейм бе изключително спорван. Левски поведе с 17 на 12, но не съумя да задържи предината си и след силна серия от сервис на Симеон Александров, ЦСКА стопи пасива и изравни. Последва игра точка за точка и в крайна сметка домакините затвориха при 28 на 26. Втората част започна равностойно, след което гостите се откъснаха с 14 на 9, когато на начален удар бе Пламен Шехерджиев, а в последствие изравниха за 1 на 1. Сините се мобилизираха и показаха по-добра игра и затвориха третата част при 25 на 17. В последния гейм ЦСКА се опита да вкара мача в тайбрек, но не успя и отстъпи с 23 на 25. С този успех Левски събра 31 точки, заемайки трета позиция във временното класиране. ЦСКА запази второто място с 37 пункта. Според мен най-важното, което беше, енергията. Енергията на отбора. Играхме много добър волейбол, два гейма и половина. Останалите гейми и половина се борихме от началото до край. Играеме за победа, днеска не успяхме, онзи ден не успяхме, надяваме се на следващия матч да победим. Плановете са да побеждаваме, колкото се може повече. Към тениса България загуби от Швеция в последния си матч от група I на зона Европа-Африка на Fed Cup.
Скандинавките взеха неопредолим аванс от 2-0 победи, след като Мириан Бьорклунд се наложи над Изабела Шиникова с 6-3, 6-2, а Йоханна Ларсон гарантира успеха след 6-4, 6-4 над Виктория Томова. Така матчът на двойки остана без значение, тъй като Швеция си гарантира първото място в групата с 3 победи. България пък завърши с един успех над Естония и 2 поражения, като взе третата позиция, с което си осигура място в същата група през следващия сезон. Още тенис с най-интересното от четвъртфиналите на турнира София Open. Матео Беретини е вторият полуфиналист на сингъл в турнира по тенис София Open след успех с 4-6, 7-5, 6-4 над Фернандо Вердаско. Матчът продължи 2 часа и 22 минути, а италианецът продължава да бъде голямата сензация в надпреварата, след като до момента взе скалпа и на поставяне под номер 1 Карен Хачанов. 35-годишният испански ветеран взе първата част, но младокът от апенините показа по-добра физическа издръжливост и след по един решителен пробив във втория и третия сет си тръгна с място в топ 4. В опит за достигане на първи финал през 2019-та Беретини ще се изправи срещу класирали се без игра унгарец Мартон Фучович, който се класира след отказване поради заболяване на Роберто Баутиста Агут. Последните български представители в София Опен Александър Лазаров и Александър Донски отпаднаха на четвърт финал в надпреварата на двойки. Дуетът отстъпи в 2 сета 3-6, 1-6 на опитните индийци Руан Бопана и Дивей Шаран за 50 минути игра. Третите в схемата азиаци нямаха проблеми срещу родните състезатели, които участваха с лауткарт в основната схема и достигнаха без игра до този етап. Един пробив бе достатъчен на Бопана и Шаран за взимане на първата част, а още 3 във втория сет сложиха и точка на спора. Така Лазаров и Донски достигнаха до първия в кариерите си четвъртфинал турнир на ATP, а Лазаров остана и в историята на турнира с 20 успеха на сингъл срещу тенисисти като Лука Вани и Лука Шлацко. Бокс. Претендентът за титулата в тежката категория на Световната боксова федерация Кубрат Пулев няма да се бие срещу Робърт Хелениус през месец март, след като от щаба на шведа не са успели да се разберат с представителите на Кобрата. Така Пулев продължава да тренира на Белмекен, където днес стартира 3-дневен лагер, организиран от Българската конфедерация по кикбокс и муай-тай. Там ще присъства и една световна легенда на кикбокса. Кой това? Вижте! Едно истинско величие в световния кикбокс стъпи за първи път на българска земя. Петър Артс пристигна у нас по покана на Българската конфедерация по кикбокс и муай-тай и е важен част от 3-дневния лагер на база Белмекен, който ще продължи от днес до неделя. Холандската легенда е специален гост на лагера, където са се събрали близо 200 бойци и техните треньори, представяйки клубове от цялата страна. Трикратният шампион в стил К1 първоначално посети тренировка на столичния спортен клуб Армеец, като се включи активно в заниманието. Това е вторият мащабен лагер, който Българската конфедерация по кикбокс и муай-тай организира в рамките на по-малко от половин година. През месец октомври 2018 такъв се проведе и във Варна, с други две световни имена в кикбокса – Семи Шилт и Ернесто Хуст, както и легендата в муай-тай Самарт Паякарун. Още спорт гледайте в ефира на телевизия Черноморе.